easy go. И така, какво става, хора? Аз съм Royal Gamer BG и днес мисля да направим една игра на Тривиадор. Мисля да направя като поредичка за Тривиадор, извинявам се. И да, нека направо да не губим никакво време. Започваме направо една битка. Така, очакваме противници. Днес ако зареди, ще добре. Добре. Играем срещу Каминчето и Айвазов. Добре. Езерото около Фрило има площ 6,8 хектара. Колко метра е дълбоко? Да, му 500 метра, не знам. О май гад, 37. Аз къде отидах, човек? Предположих, просто не знам. Така, ние сме синия. Предпочитам повече червеното. Така, днес като ако избере, добре избра. И сега тя. И аз както винаги съм валат. Колко души играят едновременно в един отбор на матч по водна топка? Предполагам 10. 7. Окей, ние сме най-близко. Сега да видим. Извинявам се, ако чувате някакви крясъци отвънка. Така, това го взимаме. И ще вземем... Ето, това е тук. Добре. Така. Червения нареди и вече сме на второ място. Колко знака има азбуката на Морс? 15. Може би. 2. What the fuck? Добре. What the fuck? Ние сме най-близко. Така, тук сега мисля да заформим една територийка. И ето тук. И се нареждаме на първо място с 1800 точки. Добре. Така, дано ни провърви. Така, на кое място е буквата Я в българската азбука? На 32 май беше. Не, аз съм тъп като гъс човек. На 30-то. О май гад. Ули червен е написал 32. Добре, пак сме най-добре. Така, взимаме направо тука. И там. Този има тука и... Да, вече колко Оскара има Робин Уилямс? 2, примерно. Един. Окей, най-близко сме пак. Нещо имам късмет днес. И направо взимам тук две територии. Играта автоматично ми ги даде. И сега следва битката. Да видим. Той ще напада. Кой ще нападне? Моята територия. Добре. Къде се празнува ежегодно ден на президента на всеки трети понеделник на февруари? Предполагам в Ирландия. Добре. Оле, мислих си, че е САЩ, обаче... Добре, поне не ми взе базата, аз пък базата, територията.
Така, зеления мен ли ще нападне сега или ще се бори? Да, мен. Какво е розмарин? Подправка, плодово дърво, животно, зеленчук. Розмарина е подправка. Животно. Розмарина животно ли е? What the fuck? Така, избираме територия. Ще го атакуваме тука. Каминчето ще атакуваме. На кой герой от американска ситуационна комедия е репликата Майтап Белили? Добре. Взехме му територията. И предполагам сега... Взехме и територията и предполагам сега тя ще се бори да си я вземе обратно. Прав ли съм? Прав ли съм? Да, прав съм. Така, какво означава думата Абдал? Глупак. Така, тъй като говоря малко на диалекти, заради това ги знам тези неща. И в момента тук се разлая някакво куче. И заради това отиваме в другата стая. Кой е най-резултатният български футболист на европейските първенства? Христо Стоичков. Оле, оцелих човек. Христо Стоичков. Кое от изброените римски числа е най-голямо? Предполагам това. What the fuck? Добре. Къде за първи път се използват банкноти като разплащателно средство? Древна Гърция му давам аз. Дай. Добре, и остават му 2 кули още. То предполагам сега ще нападне. Не, той напада моята територия. В кой град е роден писателя Алеко Константинов? Тук вече се изложих. Предполагам Габрово. Извинявам се хора, ама съм тъп като гъс. Откъде ги знам тези работи? Ние още не сме учили това в училище. Как се нарича техниката в живописа, когато се рисува само с молив? Графика. What the fuck? Така. Кое е най-студеното място на планетата Антарктида? Елементарно. Така, през коя година умира поетесата Елисавета Багрян? Давам 1985. Примерно. Добре, пак съм по-близко. За сега водим стремително. И се мен нападат. Кога се практикува християнския обичай лазаруване? Преди Коледа. Събота преди Цветница. Аз съм тъп. Така. Пак ще атакуваме по базата. Как се нарича фобията, която представлява страх от паразите? От паразити. Паразитофобия. Добре. Така. И му остана само главната кола. Какъв е бил Тутанкамон? Египетски фараон. Добре. Колко деца роди наведнъж американката Надя Сюлейман? 5. Примерно. 8. Взехме му базата. Най-близо сме. И така вече предполагам няма как да не стигне това червения. Той пък ще нападнаш. Кой българският курорт беше домакин на състезанията за световната купа по ски алпински дисциплини? Пампорово. Банско. Мали. То всяко му бие човек. Кой инструмент е клавишен? Акордеон.
напечено. През коя година са родени братята близнаци Аргирови? 1851. Примерно. What the fuck? Мали, той ще наземе. Нямам думи. Довършите заглавието котката на горещ ламаринен таван. Не бе, човеко, не бе, как може да съм толкова тъп като гъс? Еми да, хора, още взето, видяхте колко съм прост и да, ако искате още клипове на тази поредица да видите как се излагам, можете да лайкнете клипа и да напишете в коментарите, че искате. Аз бях и Royal Gamer и чао!